Мише, искаш да бъдеш качена в YouTube или не? Това видео е качено в Shorts. Абе, не ми казвай. Мише, къде си? Мише, отвори ми. О, фак. Мише прави видео, ела. Ехо, защо стоиш на едно място? Да, знам, че съм ми питала 100 пъти едно и също нещо. Еми, тогава няма да се кача на YouTube. Чао! Тя даже не знае, че снимам видеа. За малко я видях, тъй си тръгна. Вау! Абонирайте се за моя канал за още видеа. Да, къща. Намерих един автобус.